Здравейте! Време е да направим и в крайна сметка едно обобщение на цялото представяне на колелото. Тествахме го в градска среда, в София направихме немалко километри, поне стотина километра, тествахме го извън градско, ходихме между Ахтопол и Синеморец, ходихме между Тюленово и Шабла, обиколихме целия язовир Батак и в крайна сметка това са за едни стабилни поне 300-400 км, така че можем да видим и цялостното представяне, така че пак час по час ще разгледаме силни страни, слаби страни и всъщност едно финално заключение. Това е колелото. Тук започнахме с разопаковане, с глабяне клиповете и тук явно се случи и да правим обобщението. Така че час по час да видим каква е ситуацията. Почваме с кормилото, дръжките, казах, удобни са, даже са удължени за ръката да има къде да се облегне хубаво, нали, като се кара. Дисплея с неговите функционалности, с фара, включване, съпорта нагоре и надолу. Стойката за телефона, след всичките километри не съм имал никакъв проблем с нея, даже съм доста доволен. По едно време имах една стойка, която беше доста паянтова, тази доста прилично ще държи. За скоростите, скоростите се сменят, няма проблеми. Палчето за ускорение работи, спирачките са дискови, няма проблеми и с тях, колелото спира. Тук за височината на кормилото също няма безпроблемно. Тук кормилото се чупи на две, става още по-компактно колелото, много добре. Притеснението ми в началото, което беше правото кормило, очаквах, че няма да ми е удобно на китките, защото нали, съм карал колела, които въпреки, че не са с право кормило, са ми правили проблем. Всъщност се оказа, че правото кормило доста добре, защото като захванеш колелото и китките ти седят изправени и не се натоварват. Така че приятно съм изненадан от това колко е удобно с право кормило. Продължавайки нататък, фарчето върши работа, настройва се така отпред, вижда се като се кара в тъмно, вижда се и на клиповете. Предната дискова спирачка, също амортисьора поема, нали, натиск. Нататък, тук не съм имал проблеми с глабянето. Ето тази тръба, която е оставена тук по рамката, всъщност е доста удобна, защото много добре е помислено, защото когато трябва да пренасяме колелото, го хващаме тук и го пренасяме всъщност, било то по стълби, или ако ще го качваме на някъде, или ще го катерим или нещо такова. Това тук отдолу също се оказа доста удобно. Това е всъщност стойка, която когато се сгъне цялото колело, ляга отзад на задната гума и отпред на стойката. Така че да не го мислите. Котката дивее. Педалите също стандартните са доста удобни. Това, което направих аз, смених ги с такива за Quick Release, така че да стане още една идея по-компактно. Така че едно малко подобрение си направих, но с стандартните не съм имал проблеми. Приятно учуден съм от стойката, доста здрава, доста стабилна, може да се ползва. Така че аз прекарвах с това колело яйца, седях върху него, стойката ми издържава, не е проблем. Батерията, след всичките километри тестове, които направихме, с максимален асист, в градски условия 51 км и половина има клип. В извънградски целия язовир Батак го обиколихме, с който е около 40 км, така че както и правихме около Ахтопол и Синеморец, там също показа спрямо и показанията горе на дисплея.
нали, има си за батерията показания. Извън градско 40 на километра може да се минат, като от наша страна в един момент можем да разработим и батерия, която е с по-голям обсек, повече километри да бъдат изминати, така че в един момент, ако някой поръча колелото от нас и не му е достатъчно, ще можем да предложим и допълнително, надявам се, по-голяма батерия. Нататък скоростите, както бях казал и в предишен клип, задните скорости са супер, 7 на брой, скорости се сменят без проблем, плавно, но това, което аз забелязах като, нали, човек, който съм свикнал да карам по една идея по-бързо, че заради липсата на скорости отпред, само един венец се получава, така че ако искаш да караш над 25 км в час, можеш, но в един момент просто прекалено много се върти на празен ход и нищо не се случва, така че много спокойно 25-30 км в час могат да бъдат поддържани с този набор от скорости, като съответно може да се смени тук да се добавят скорости или другия вариант, нали, да се сложи, нали, по-малко зъбно колело, така че също ще реши този проблем, но дори така колелото е окей за каране, градско, извън градско, стига да не се да не искаме да развиваме някакви невероятни скорости 50, 60, 70 км в час, нали, все пак ще можем в нормалните разрешени от закона граници да караме, като колелото, както видяхме от някои от тестовете, ограничено всъщност на 35 км в час. Седалката също доста удобна, доста комфортна, като забавното при нея е, че можем именно палче тук отдолу, което като натиснем, седалката се дига, за да се извади батерията, така че има си амортисьори самата седалка, така че да е удобно и приятно карането. С нея също не съм имал проблем. Другия минус, който всъщност така намерих, е, че стопчето дойде с ето това стопче, което всъщност не е стоп, то е светоотразител. Но закупувайки колелото от нас, нали, ние ще ви като подарък ще получите и електрически стоп. Ще го монтираме. Така изглежда. Само да го включим. Това е включено. С задържане на бутона за включването на фара. Се включва и фара. И се включва и електрическия стоп. Така че това ще го получите като подарък от наша страна. Това е като, нали, финално обобщение. Колелото си заслужава, ценовия клас е доста добър. Ако нали, сте особено за градско, пък и за извънградско е доста приятно за каране. Доста, може би, едно от най-забавните колела, които всъщност съм карал и много се радвам, че притежавам. Така че елате, вижте го, заповядайте и ако прецените, пробвайте го, има тази възможност. И ако прецените, че е за вас, можем да ви го предоставим, да ви го доставим с доставка, включено ДДС в цената. Нещо важно, което също трябва да се отбележи за електрическите колела като цяло, е всъщност тяхното тегло. Това не сме го коментирали в други клипове, но все пак искам да го изкоментираме в обобщението. Сега ясно е, че електрическите колела тежат повече от стандартните колела, докато ако едно стандартно колело тежи, нали, около 20 на килограма, електрическите, особено в този клас, нали, ценови, тежат около 28. Даже това всъщност тежи 28 кг. Основно теглото идва нали, от мотора, който е отзад.
250 ватовия мотор. И другото по-тежко нещо, нали, в цялата работа е всъщност батерията. Така че трябва да го имате в предвид, нали, когато се интересувате въобще като от електрически колела като цяло, че заради мотора и заради батерията те са по-тежки от стандартните колела. Сега, съответно от това тук Hillmassa, той от този клас, това е най-лекото колело, 28, следващите различни вариации на различни марки са по 30, гледах някъде 33-35 кг, докато това тук е, нали, възможно най-лекото в този клас. Не само като цена, но и като, нали, откъм сгъваеми колела. Така че е хубаво също това да го имате в предвид и ако не сте карали електрическо колело, да не бъдете изненадани, а по-скоро информирани, да знаете какво да очаквате. Съответно, нали, мотора 250 ватов, като отново има различни видове мотори, 250, 500, 750, 1000 вата, нали, но на база на всички километри, които минахме, аз дори в началото, преди да избера това колело, се бях засилил към едно с 1000 ватов мотор, нали, който в интерес на истината в момента абсолютно смятам, че смятам, че е безсмислено и съответно нали, смисъл, всичките колела така или иначе имат законово ограничение и, нали, колкото и по-голям мотор да сложиш, когато самия контролер, който е сложен, те ограничава, той като цяло се тая. Нали, най-идея може би по-бързо достигаш максималната скорост с по-голям мотор, но той съответно тежи повече, харчи повече ток, нали, изтощава по-бързо батерията, съответно ти трябва по-голяма батерия, нали, и те нещата стават навързани, нали. Едното повлича второто, което повлича третото. Затова смятам, че 250 ватовия мотор с батерията, която е сложена тук, е оптимален вариант за електрическо колело. Още едно важно нещо, което така е добре да разкажем. Този клип ще се получи на много части всъщност, но е по-важно въобщението да е пълно, за да добиете ясна представа. Това, което искам да кажа, всъщност за цвета изпуснах да изкоментирам. Цвета се води петролено, но всъщност е някаква перла, защото, нали, много приятно съм изненадан. Още в началото на клипа с анбоксинга го казах, но доста приятен цвят. На камерата може би не си личи толкова, но в зависимост от това къде и как го осветява слънцето, пада светлината, цвета е доста такъв. Ето тук може би се вижда как е малко по-различно. Тук е по-светло, тук е по-тъмно. Доста приятен цвят. Предлагаме го в два варианта. Това петролено, което е синкаво-зеленикаво такова едно, и другия вариант е черно. Колко думи и за палчето за газта, за подаването. Значи, тази функционалност някои електрически колела, както и всички, нали, обикновения нямат, а всъщност е много приятно и много забавно и много полезно в различни ситуации, в които се намирате. Тъй като направихме, нали, там не малко километри към едно стабилно 300-400 км. Например, в извънградско, когато тръгнеш да буташ колелото на някой наклон, вместо да се зориш, нали, и ти да буташ нагоре, хващаш, натискаш палчето леко и колелото върви, така че, нали, не трябва, нали, въобще, даже може то да те дърпа, нали, а не ти него да го буташ, което е супер полезно и супер приятно и доста по-улеснява нещата.
в градска среда. Например, спрели сме на някой светофар и нашата скорост тук е на 7, 6-7 сме останали, забравили сме, нали, да превключим скоростта на някой от началните, така че да тръгнем лесно. Пак по същия начин за тръгването натискаме палчето, колелото тръгва заедно с нас и вече когато набере достатъчно скорост, вместо да се мъчим да въртим педалите от 6-7 скорост, директно с палчето подаваме газ, тръгваме и когато преценим, продължаваме вече да си въртиме. Нали, може да работи това нещо заедно с асиста, това имам предвид. И същевременно трети вариант, още също много приятен, на някоя велоалея сме, няма никой пред нас, прав участък, спокойно може да си настъпиме палчето и да си караме само с него, без да въртиме педалите. Казахме, че на максимална скорост, заради скоростите, нали, трудно се достига максималната от 35, обаче с палчето натискаме го цялата газ и сме ние. Така че също супер приятно за каране и въобще наистина това цялото колело преобръща, нали, представите за каране на колело, какъвто е и нашия слоган. Още няколко финални думи всъщност. За няколко искам да кажа и за гумите. Гумите са доста удобни. Карахме ги в страшна кал, в блата, в тресавища. Представят се много добре. Те са една идея по-широки от стандартните. Така че доста комфортно возене. Дори съм сигурен, че в сняг, ако успеете да се качите някъде с колелото в сняг, и на сняг ще се представят доста добре. И съответно седалката. Тук знаете, че имаше седалка. Аз в момента съм я разкачил, но на нейно място си закачам кошница, защото ми е по-удобно понякога седалката. Но въпросът е в това, че има достатъчно, нали, дупки, които можем да ползваме, така че да закачаме каквото решим. Много полезно и приятно се кара по наклони с това колело. Въобще наистина не се усещат. Карахме от София, ние сме в ниска част на града, Сухата река. Обикаляхме до Цариградско, стигнахме до горе Мол България, така че, нали, деца вика, дори човек не може да се изпоти, нали, въпреки наклоните, което е пореден плюс, нали, ако се ходи до офиса, ако се ходи нещо се напазарува от някъде, нещо се вземе от някой магазин, доста по-бързо се случва това. Например, да чакаме по 15 минути градски транспорт, няма нужда да се паркира. Знаете всичките проблеми с зоните в момента в София, разширявания, увеличение на цените. Взимате колелото, стигате където искате, ако няма задръствания, дори по-бързо от кола, нали, стигате. Единствената необходимост е, нали, да е хубаво времето и нали, да не вали дъжд всъщност, защото дори да е малко по-хладно или пък да вали сняг не е проблем. По-скоро дъжда е така по-неприятната част. Това колело наистина преобръща представите за каране на колело. Вкарва, нали, самото каране, така да се каже, в 21 век. Доста по-различно, приятно, лесно се кара самото колело, няма напрежение въобще. Слогана ни преоткри карането на колело, определено не е случайен и ще се радвам да се свържете с нас, за да преоткриете карането на колело, така както ние всъщност го преоткрихме.